Това ден продължава. Яница Петкова от Галъп и Георги Проданов са тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Как ви изглежда политическата картина към днешна дата, към този час? Чакат се старт на преговори. Също време вчера Борисов обяви, че е ядосан, меко казано, на Продължаваме промяната Демократична България. Именно те са причината да тръгнем към избори. Всичко идва от подадената оставка всъщност на премиера Денков, респективно и на правителството. Да, оказа се, че е много ядосан, но това не значи, че преговори няма да има. Така подадената оставка наистина беше по-бързо от това, което се очакваше, но пък не беше нещо неочаквано, беше нещо, което беше казано преди много време. И аз все още съм на мнение, че време за преговори, за съставяне на някакъв вид ново правителство в рамките на това Народно събрание между тези партии е възможно. Изглежда обаче това, което беше направено от страна на ППДБ, наруши някакъв план или някакво предварително зададено мнение за това как щяха да протъкат тези преговори и доста ги сгъсти. Това по отношение на тайминга ли се оказва така? Защото и Борислав Панев преди малко сам го каза. Часовникът вече е в ръцете на президента. Сходни думи сподели и Борисов вчера, че всъщност вече преговорите на практика ще бъдат ограничени, защото са попаднали в ръцете, каза той на президента. Да, ние вече сме в ръцете така, на президента. Но президента има възможност да забави малко процедурата, както сме виждали и преди. Наистина е в негови ръце, но едва ли той ще притиска умишлено, за да може после вина след това да бъде хвърлена и върху него. Добре. От тази гледна точка, наистина, може би сякаш имаше някакво друго очакване, по друг начин, повече време да продължи. И това предизвика тази така ядосна реакция от страна на ГЕРБ, но не е като да няма време все още. Господин Проданов, вие какво виждате? Има една хубава френска дума – дежавю. Дежавю, да. Дежавю вече видяно. Преди 9 месеца и няколко дни живяхме в същата ситуация и си задавахме същите въпроси. Дежавю ли ще бъде резултата обаче? То може би абсолютно това... очаквам да бъде дежавю резултата. Тоест да има кабинет. Да. Чудесно впечатление прави колко умел актьор е господин Борисов. Нали, долу-горе на същото ниво вече се издигат и хора от ПП. Моноспектакли, казва Кирил Петков. Нещата отиват в моноспектакли, действително. Парадоксалното е, че въпреки твърдението, че ГЕРБ е в прекрасна кондиция, се вижда, че нещата все повече се превръщат в моноспектакъл с подкрепящи дамски роли, а не вече с цялата кохорта, която имаше ГЕРБ. Визирате преговорния екип, който е цял от дамите. Визирам преговорния екип. И това, което така демонстрират сърдицо от страна ГЕРБ е, може би, че нямаше достатъчно време да получи популярност тяхното коалиционно предложение на фона на тази популярност, която получи предложението за меморандум на ПП, което беше изненадващо и по-рано. Тази популярност си е нож с две остриета, защото популярността на меморандума на ППДБ също беше и в негативен окон коментиран. Първи го казах, имаше време и негативното да изтече. По същество ние имаме два почти еднакви документа. Те коментират едни и същи процедури, едни и същи приоритети. Така че ГЕРБ може би за това са сърдити и изпревариха ги. Но пък в меморандума на ПП ясно пише на 6 март Денков подава оставка, така че ГЕРБ нямат никакво основание да се правят на разсеяни, че несъгласувано, изненадващо. Явно нещата тръгват в изпълнение в тази посока. Формираната рамка на двата документа и чисто формалност, кога ще имаме гласуване, което няма да бъде толкова единодушно като за свалянето на правителството. Там вече ще е интересна и позицията на ДПС по темата, според мен. Да. Любопитно като гласуване имам предвид, защото остър тон, меко казано, се размени лично между Пеевски и Христо Иванов. Друго обаче искам да ви попитам, защото сякаш фокусът е на тайминга за подаването на оставката на Николай Денков и на правителството. Обаче не се говори активно за това, защо сега чак, в последния момент, преди разписаната там в управленска програма дата 6 март, започват двете страни да си разменят някакви документи. Ма защо сега? Ние от края на миналата година говорим колко динамичен ще е месец февруари, колко динамично ще е месец март.
Защо сега идват тези документи? Защо са тупали топката толкова дълго време? Да, за мен е абсурдно да си помисля, че не са водени въобще никакви разговори преди да се покажат. Самия резултат като документ, защо? Точно така. Това е въпроса. Защо? Изглежда наистина абсурдно да си помислим, че те са изчакали, нали, знае ли си, по план си имаме дата 6 март и точно на 6 март трябва да започнем ние да работим. И на 8 да дадете отговор, казват ГЕРБ на ППДБ. По споразумения за бъдещето на това мнозинство. Разговори бяха водени. Ние някъде от около октомври-ноември миналата година слушаме как ето сега ще видим оценка на министри, какви приоритети ще имаме, как ще продължим и така нататък. И така нататък. Говори се и в един момент сякаш нищо не се е случило, никакви разговори не са водени и се надпреварваме с представяне на документи, които ни се представят като изненада и шок за съответните получатели на посланията. Между другото, да, точната дума изненада и шок. Нещо невиждано и нечувано и никога не обсъждано виждаме в тези документи. Разговори са водени според мен и така или иначе някъде от около месец-два ние слушаме как господин Денков и госпожа Мария Габриел нещо коментират какво ще се осъществи по-напред. Въпросът в момента наистина е кой ще наделее от гледна точка на позиции и каквито и разговори да са водени. Важно е какво се представя официално пред съответните публики, вътрешни и външни, как те ще приемат съответните разговори. Имаме ситуация, в която има възможност за някакво пренареждане или раздаване на нови карти в това народно събрание и сякаш всеки опитва да оползотвори така, че да получи по-добра ръка. От тази гледна точка, да, изглеждат сякаш са изненадващи, сякаш е нов вид информация, но не си представим това да е писано на коляно в 5:30 на 5 март, да бъде представено сутринта или на обяд на 6 март. Не е съвсем моноспектакъл. Изглеждат искрени реакциите на съответните две страни. Не е съвсем моноспектакъл, по-скоро хаотично изглежда. С идеята, че макар, че сме говорили, макар, че сме в тази ситуация, не сме се разбрали. Хайде сега да видим, ако покажем навън, кой от нашите наделее. Господин Проданов, вие как си обяснявате? Моята версия е, че толкова късно излизат и двата документа, за да няма финален документ. Защото това, което 9 месеца се говореше и което бягаха така с различна скорост едни от други двата некоалиционни участници, беше именно коалиционно споразумение. Ясно е, че едно такова споразумение би заложило рамки, което явно ще трябва да се съобразяват или поне колкото и да са широки и двете страни. В тези 9 месеца се видя, че всеки пропуск на едната страна се използва от другата. Твърде подредено би било в следващите 9 месеца. Не са били сигурни дали искат продължаване на властта в тази форма или ходене на избори, или искат продължаване на това правителство с ротация, обаче без да имат документ като коалиционни партньори. Без да има документ като коалиционни партньори. Вижте, знаем, че това е брак даже не по сметка, а под натиск. ПП се опитва да постигне контрол през участието си в управлението над процесите, над политиките, които реализира държавата, явно и над регулаторите, с идеята, че по този начин може да бъдат спрени порочните, да ги наречем, практики от времето на управлението на ГЕРБ. В същото време ГЕРБ се опитва да се трансформира, като запази някаква част от хората си, запази някаква част от интегритета си, което явно се случва като чисто електорално ниво. И това са паралелни процеси на управленските, които се случват зад кадър и които е нормално да продължат и в следващите 9 месеца, просто защото това са всъщност чисто политическите цели на двете партии. Извън тези политически цели, тези документи дават и сигнал към обществото, че ето има публичност, има прозрачност, има търсене на общи приоритети. Това осмисля до голяма степен и пред другите публики съществуването на тази некоалиция. Така че чисто така политическата и управленската логика показват колкото и нестабилно да изглежда на пръв поглед, че това поведение е нормално. Да. Замислям се сега обаче и по повод думите на Яница за поведението на президента, който най-вероятно ще избегне момента да ги притиска с времето, за да не бъде
уличен за вина в последствие, ако нещо се провали с преговорите и не се стигне до ротация. Напротив, пристъпи се към служебен кабинет. Вие припознавате ли такава теза или напротив допускате, че президентът може пък да ускори този целият процес по член 99? И само припомням, че днес очакваме графика за старта на политическите консултации преди връчването на първия мандат. Демарша на президента от 3 март и в последните месеци е изключително интересен. И може би нещата са насочени към предстоящия конгрес на БСП, чисто в неговия политически план. И със сигурност той ще използва сегашната ситуация, за да отправи типично в негов стил нови послания. Така че очаквам отново дежаву. Тоест повторение, укори към всички участници, призиви към нормалност, към връзка с проблемите на гражданите, обществото, всичката тази риторика, която президента използва и преди това. Преди да дам думата, не очаквам обаче тези големи отклонения и срокове, които той допусна в предишните консултации с едноличните, могат да се кажат, решения, кога, с кой ще осъществи консултация. Разбрах. Мисля, че ще бъде по-подреден и ще бъде по-целенасочен. Преди да върна думата на Яница, само ми кажете, защо демарш към БСП? Защо БСП? Явно в ляво е много трудно, или в момента е много трудно да бъде създаден нов политически субект. Колкото и да има желание, потенциал, явно и финанси в тази посока, създаването на нова партия винаги е голяма задача и винаги изисква сериозна подкрепа. БСП е много по-лесен обект, който да бъде превзет по някакъв начин. Не искам да влизам в дълбочина. И след това той да бъде използван политически. БСП все пак е марка и би могъл да бъде рестартиран като политически субект. Добре, Яница, как ви звучи тезата на господин Проданов по отношение на поведението на президента, но и тази любопитна, то е споделен нюанс, но звучи резонно, че може и да има един такъв курс на поведение спрямо БСП. Звучи наистина, логиката води на там. Въпросът е, че макар, че има някакъв потенциал и то е видим за всички и с не много изказани нагласа, ама ясни заявки за влизане в активната политика от страна на президента. Това, което демонстрира той до тук е, че има намерение да си изкара пълния мандат. И ще изчаква някакъв момент. Слушах анализатори в Здравей България, прощавайте, че ви прекъсвам. И всъщност там Андрей Райчев, ако не се лъжа, беше този, който сподели, че допуска сценария предсрочно напускане на сградата на президентството на Румен Радев. Ние постоянно го допускаме и очакваме нещо такова да се случи. И винаги в момента, в който това изглежда най-изгодно за президента, той някак си отстъпва, изчаква. Беше изгодно преди по-предишните парламентарни избори. Преди да започне мандата си, втория мандат на президент. Тогава беше много изгоден момент. Той отказа, отиде отново за президент. И със сигурност много изгодно би изглеждало това той да остави наистина на вицепрезидента, да довърши мандата и да влезе в активната политика. Ако ще го прави, общо взето сега е момента. Но това, което аз очаквам за неговата дейност... За Радев. Да. Около процедурата, конституционната за консултации, според мен ще се спазва конституцията до... Нали, точка по точка. За да не бъде обвинен. За да не бъде обвинен. Тоест няма да притиска и да форсира преговори и общо взето да не оставя време да се провеждат. Няма и да оставя твърде много време това, което гледахме да речем през 2021, нали, когато беше 2-3 месеца някакво проточване, точка по точка, за да може да каже, ето аз нали, съм спазил абсолютно правилата на процедурата. Ако не сте се справили, проблемът е ваш. Зачетох се тук сега информация, имаме, че след около минути нямаме точно тайминга, но Борисов ще говори от Букурещ, подозирам, че ще получим още информация за нагласите на ГЕРБ и... И само да не се обезмисли всичко до тук. Ми те първо ще видим. Да. Той е склонен на такива проявления. Те първо ще видим. Господин Проданов, вашите финални думи като прогноза по-скоро. Малко да хвърляме, предлагам аз на края на разговора. Говорим и все в един момент до там стигаме, но да.
Значи ще хвърля две посоки, Боб. Една да ще продължа логиката за това, което може да се случи около президента и ще свържа с предстоящите избори. По това, че около президента има хора, които са евродепутати. И те са в неговата така потенциала на неговата партия. И това, че най-вероятно тези кандидати няма, евродепутати няма да бъдат издигнати от БСП за следващ мандат. Визирате, предполагам, Елена Йончева и Иво Христов. Иво Христов, Елена Йончева. Петър Витанов, не знам дали спада също в тази група. Няма нужда да ги изреждаме поименно, но много ясно ще стане една бъдеща листа на БСП в коя посока отиват нещата. Ако видим Корнелия Нинова водач в листата, е ясно, че тя търси политическо спасение или някой от изключително приближените. Ако тези хора, които са евродепутати в момента, не попаднат в листата или попаднат на избираеми места, със сигурност ще имаме поредната битка в БСП. Добре. Това съответно ще ни светне в предстоящите евроизбори. Аз хвърлям Боб в посока евроизборите, че ще бъдат само евроизбори. Няма да изключително се огромен риск е евроизбори, които вероятно избирателната активност ще бъде 20%, да бъдат вързани с парламентарни. Това означава така още по-голяма загуба на легитимност на цялата тази политическа класа. Благодаря ви, мили гости, за това гостуване, за този анализ. Те първа ще видим дали, както каза Яница, всичко няма дали да отиде за Боба няма да се разреди. Дали Боба, ще се окаже прав, който хвърлихме току-що на масата, защото, да, както ви обявих, уважаеми зрители, Бойко Борисов, лидерът на ГЕРБ, ще говори след минути в Букурещ. Там е специалният ни пратеник Добромир Николов, който ни дава тази информация. Така че ако е в рамките на предаването до 12, ще го видим на живо. Реклама сега бързо и се връщаме тук.